Работник издъхна при трудова злополука в разложкото село Баня. Инцидента стана около 14.30 часа на строителен обект на Тримската баня в селото. При монтиране на стъкопакети на третия етаж в новострояща се сгради, един от тях е паднал и се е стоварил върху 63 годишен работник. Починалият е Светозар Христов от София и е издъхнал на място. Смъртта му е констатирана от екип на спешния център в Разлог, който се отзовал на сигнала за злополуката. Районът бе отцепен през деня. На място на инцидента, който се намира на 100 метра от къщата на президентът Росен Плевнелиев, има следствена група и от районното управление на МВР в Разлог и следователи от областната дирекция от Благоаград. Според колегите на починалията е има каска, но е паднал от голяма височина и е получил фатален удар в парапет на земята, а отгоре му се стоварил изтоко пакета.